Здравейте, фенове, здравейте, последователи. Мене кога верно не съм записала, но нещо. Напоследък няма чак толкова критични ситуации, нови като всички, като преди. Вече то всичко е едно и също. Хората са некадърни в повечето случаи, не знаят къде се намират, а БМВ-стите са ми най-големия проблем винаги. И по-належащите теми са сега протестите, които се случват навсякъде в страната. И честно казвам, като гледам клипчета и как и преди имало протести, нали, 97-ма и 2013-та и почти винаги, ми става адски тъжно, че съм мега кръгла, че малко да стане така. Че просто хората отиват на един площад, протестират на студа и въобще се борят за нещо, което искат да се промени, а вътре в този парламент седат някакви хора, които се подиграват един вид с нас. И наистина ми е много тъжно и гадно ми е, че живеем въобще в такава държава, и като се замисля, че в много държави корупцията е на такова ниво, специално в Латинска Америка, както видяхме, нали, в Непал, в Мадагаскар, навсякъде, където ставаха протести за сваляне на правителството, наистина е много тъжно как няколко човека, които уж са по-нагоре от тебе и ти определят бъдещето и ти определят как да живееш, което е адски жалко и тъжно. Много се надявам нещо наистина да се промени, защото аз винаги ходя да гласувам, винаги съм дейна и за мен аз няма да ходя да гласувам, то всичкото ще си бъде същото, няма смисъл. За мен това са пълни глупости, защото винаги твоя вод, глас и гражданска позиция са много важни и стой там, не да излизаш. И те променят винаги нещо и ако абсолютно всички в тази държава си кажем да, от мен зависи, съм убедена, че това нещо ще се промени и не всеки да си стои вкъщи пред телевизора и във Фейсбук и навсякъде само да псува и да обяснява, но то цял живот е така. Еми да, така е. Обаче това не значи, че трябва да се примирим, защото примиряването за мен е отказване и нежелание вече за живот. Така че според мен ни очакват много светли неща. Ще видим какво ще се случи, но не мисля да се отказваме. Така че смятам, че нещата ще станат по-добре. Айде, чао!